Искам този килим толкова много. Нека ти го покажа. Това е колекция Космос. Комбинация от вискозна коприна и акрил. Тя създава онзи копринен блясък, който веднага прави интериора по-луксозен. Космос не е само визия. Тези килими са с 1 600 000 бода на квадратен метър, което означава много плътна, финна и премиум текстура. Има 4 изключително красиви дизайна. Първият модел е светло-бежов и семпъл. Идеален, ако искаш чист и елегантен интериор, който изглежда светъл и повторен. Вторият е бежов с преливаща по-тъмна рамка и светъл център. Много стилен ефект, който рамкира зоната около дивана или масата. Третият е сив, с едра геометрична фигура. Супер избор за модерен или минималистичен интериор. А това е моят любим модел. Сив килим Космос с модернистичен дизайн и топли бежови акценти, които добавят дълбочина и правят интериора още по-интересен. Космос е от онези килими, които не просто допълват интериора, те го издигат на друго ниво. Влез на kilimikамко.bg и откри 4 модела на колекция Космос или ни посети на място във Варна и София. Килими Камко. Стъпка към по-красив дом.